Испания се очаква да получи първата партида с адаптирани ваксини срещу Омикрон. Вече стана ясно, че новият препарат няма да може да се прилага на неимунизирани. Какви са причините и кога най-рано може да очакваме новите ваксини у нас? Ще разговаряме сега с директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, на когото казваме добро утро. Здравейте. Господин Кирилов, кога очакваме да получим от тези адаптирани ваксини и колко? В България вече бяха доставени края на миналата седмица 290 000 адаптирани ваксини от ваксината на Pfizer и 1800 от ваксината на Moderna, така че вече са налични в страната. Защо обаче не могат да се поставят на хора, които са неваксинирани? Клиничните програми на отделните производители включват различни групи от участници. Към момента оценените данни от страна на Европейската агенция по лекарствата са за лицата, на които е поставен допълнителен бустер и на такива, при които е завършена първичната вакцинация и съответно адаптираната вакцина е поставена като първи бустер. Третата група за първична вакцинация все още се очакват окончателните резултати от клиничните изпитвания. Именно затова, когато те са налични, ще бъде възможно и Европейската агенция да излезе с заключение. Тоест, на този етап няма достатъчно данни, така че да бъде извършена оценката. Именно затова официалната продуктова информация, кратката характеристика на ваксините, не включва тази група лица. Вероятно в следващите няколко седмици ще завърши тази оценка, съответно и ще има възможност да бъде включена и тази група. Но тя по-слаба ли е, защото я определиха като подсилваща или не са приключили тестовете, за да кажем дали е по-слаба? Новата адаптирана ваксина включва както оригиналния вариант на SARS-CoV-2, Ухан, а така и под варианта BA1 на Омикрон. Така че тя е комбинирана и данните, които са по отношение на ефективност на ваксината, показват, че тя е ефективна и спрямо оригиналния вариант. Това, което казах в началото на разговора, е, че все още клиничните изпитвания не са приключили. Именно затова няма включена в кратката характеристика на продукта и тази група от лица. Има ли нещо по-различно в самото поставяне на ваксината тук при тези адаптирани ваксини? Не, по същия начин се поставя ваксината. Това, което е свързано с допълнително удобство, че тези ваксини идват в флакони, които са готови за употреба, т.е. не е необходимо преди това да бъдат разреждани, като условията за съхранение са същите. Така че по отношение на вакцинационните пунктове, където ще бъдат прилагани ваксините, това е едно удобство за медицинските специалисти. Тези флакони, по колко дози са в тях и ще има ли някакъв проблем, ако, да кажем, флаконът бъде отворен и не бъдат оползотворени, не бъдат използвани всички дози? Няма разлика в броя на дозите по отношение на ваксината на Pfizer. Отново са 6 дозите, както беше издадена заповед от министъра. Броят на дозите може да бъде съобразен с желаящите. Т.е. ако има един или двама желаящи за поставяне на доза, флаконът може да бъде отворен, тъй като, знаете, в целия Европейски съюз, особено в последните месеци, се формира сериозен излишък от дози. И в тази връзка е по-добре за желаящите, които могат да бъдат вакцинирани, да бъдат използвани тези дози, а не да се чака да бъде събрана група от 6 човека. Тези адаптирани ваксини ще са подходящи ли за деца? Има ли някакви ограничения? На този етап препоръката е за юноши, т.е. за лица над 12 годишна възраст, като периода, който е заложен, е минимум 3 месеца. Като условие е да бъде завършена първичната вакцинация, това, което коментирахме, или да бъде поставена бустер доза. Очаква ли се обаче тези адаптирани ваксини на по-късен етап да бъдат одобрени за по-малките? Да, клиничните програми включват различни възрастови групи. Припомням, че още от първоначалното разрешаване на ваксините в края на 2020 година и началото на 2021 година, многократно се променяше продуктовата информация. Именно затова при разрешаване за употреба на дадена ваксина се одобрява и педиатричен план
който включва именно и клиничните изпитвания при децата. За разрешените към момента ваксини периодично има актуализация на тази продуктова информация, така че най-вероятно в следващите месеци ще има развитие и в тази посока. На по-късен етап е възможно. Сега като си говорим за ваксините и за това дали могат да се прилагат на децата или не, сега предстои началото на учебната година. Знаем много добре, ще започнат децата училище без мерки, без тестване в училище, но знаем ли колко към момента са ваксинираните деца? Да. Ще започна с общия брой на поставени дози в страната. Към момента над 4 милиона и 500 хиляди са поставените дози, като голяма част от тях са от ваксината на Pfizer, над 3 милиона са от нея, по около 500 хиляди са от останалите три ваксини, които се използваха до този момент. В възрастовата група от 5 до 11 години са 2146, имам конкретните бройки. При юношите от 12 до 17 години са 25346, като това не са дози, а това са вакцинирани лица. В проценти това горе-долу колко е? Можем да кажем. Като процент не мога да кажа, тъй като не съм сигурен в тези възрастови групи колко е общия брой на децата и на юношите съответно. Но така интересна информация, че и във възрастовата група от 12 до 17 има и 1713 юноши с поставен бустер. Нещо, което беше разрешено преди няколко месеца. Но връщайки се на информацията за адаптираните ваксини, тъй като една част от хората се интересуват още от самото начало на вакцинационната кампания, дали ще има достатъчно ваксини. За съжаление се стигна до ситуация, в която, както казах, в целия Европейски съюз има излишък, но общия брой на вакцинираните лица с завършен вакцинационен курс в България е 2 милиона. Това е горе-долу и количеството, което България очаква до края на годината от адаптирани ваксини. Тоест всички, които са получили до този момент първична вакцинация и имат желание да им бъде поставена бустер доза от адаптираните ваксини, ще могат да се възползват от това нещо. 2 милиона не е ли малък брой? Ние сме около 6 и малко по последно преброяване, което е... Да. 2 милиона като процент е 30% от населението. Това е най-ниският процент в Европейския съюз. За съжаление, България е една от държавите с доста по-ниско от средното ниво, което беше постигнато в редица държави. След това, което забелязваме през последните месеци, има ли спад? Действително голям ли е спадът на желащите да се вакцинират? Да, в последните седмици се наблюдава такава тенденция. Обикновено така, увеличаването на интереса към вакцинация е свързан с стартирането на някоя нова вълна. Наблюдавахме преди няколко седмици увеличаване, но предполагам, че голяма част от хората, това е и от разговорите, които имаме, обажданията, които получаваме в Агенция по лекарствата, се интересуваха кога ще дойдат адаптираните ваксини. Това е тема, която се дискутира още от самото, от началото на годината, така че очаквам в следващите седмици да има завишен интерес и в тази връзка е добре, че бяха открити нови вакцинационни пунктове. До този момент имаше възможност да се поставят ваксини при общо практикуващите лекари и в регионалните здравни инспекции. Знаете, със заповед на министъра сега има възможност и лечебните заведения да разкриват такива вакцинационни пунктове, така че да бъде максимално удобно за гражданите. Спомням се, че преди около месец, когато ни гостувахте, си говорихме за това колко хора са си поставили бустерна доза. Тогава казахте една бройка от 22 000 души. Сега има ли увеличение? Да, към момента са 65 000, като това е допълнителната бустер доза, т.е. втората бустерна доза. Общия брой на поставените бустерни дози е около 870 000, 872-549 е точния брой на поставените към днешна дата бустер дози, което отново е нисък процент, около 13% е спрямо общото население. Господин Кирилов, последен въпрос, свързан с това, като част от Изпълнителната агенция за лекарствата. Какво се случва с лекарството срещу COVID-19? Може би голяма част от хората не си поставят ваксина от някакъв психологична гледна точка страх.
Лекарство за COVID-19 ще имаме ли скоро? Да. В вашето студио сме имали възможност да разговаряме по тази тема. Положителното е, че Европейската агенция по лекарствата успя да препоръча и съответно Европейската комисия да разреши вече около 8 лекарствени продукта, които са с показания за лечение на COVID-19. Те са разрешени и една част от тях са налични в страната и те се използват. Лекарите имат сериозен опит и помагат много за справяне с COVID. Това, от което се вълнуват хората, са таблетни форми. Точно. Да. На този етап има два продукта. Единия получи разрешение за употреба, другия все още се оценява от Европейската агенция. Този, който получи разрешение за употреба, компанията производител е в процес на договаряне с държавите членки, така че към момента той все още не е наличен в голяма част от европейските държави, включително и в България. Само едно финално уточнение. Това са лекарствени продукти по лекарско предписание. За тях е необходимо да бъде извършен медицински преглед, сериозна консултация, трябва да бъде съобразено индивидуалното състояние, придружаващите заболявания, така че хората да не остават с впечатление, че ще има лекарствен сами продукт, да за който ще имат лесен достъп и ще задължително ще трябва да бъде направена медицинска още консултация. Още едно финално нещо, да уточним, комбинирана ваксина за коронавирус и грип, такава да очакваме ли? Не очаквам до края на годината да има такава ваксина. Има клинични изпитвания в тази посока, по-скоро есента на следващата година, но голяма част от европейските държави стартират вакцинационна кампания, комбинирана такава с противогрипна ваксина и отделно сега с адаптираните ваксини, така че да бъдат максимално защитени гражданите. Добре, много ви благодарим.